България. Величествени планини, които крият парченца от грандиозно минало. Плодородни равнини, антични градове, средновековни крепости. България, напоена с кръвта на отдавна забравени войни. Кръстопът на цивилизации, гигантска сцена на сблъсъци между култури. Симбиоза от свръхестествена красота и хармония. Малката южноевропейска страна крие много от своите тайни. Част от тях са преминали през огън и меч, за да стигнат до наши дни. И можем да ги покажем. Непроменени, забележителни и прекрасни. Страната на виното, розите и златото. България не е просто парче земя. Сред планините и горите, край езерата и сред потоците, на морския бряг и дълбоко в недрата на вековните манастири топти неугасващото сърце на един народ. Това е България.